Здравейте и добре дошли в поредното видео, в който реших да благодаря на всички, които ме гледат. Знам, че снимам отскоро, но ще ви кажа защо го правя, тъй като наистина не очаквах да има положителни коментари, ако трябва да съм честен наистина с вас. Не очаквах да има наистина каквато идея и гледаемост. Наистина не очаквах хората да харесват толкова много колата, да има коментари, които да те мотивират да продължаваш да правиш това, което в момента правя. И точно за това ще е темата на днешното видео, като наистина искам да благодаря на абсолютно всички, които ме гледат, коментират, харесват, споделят с приятели, пишат ми в Instagram. Наистина това означава супер много за мен и съм изключително щастлив, че това, което правя, ви носи удоволствие. Също така искам да отправя моите благодарности към 3 момчета, тъй като тази седмица наистина се случиха много интересни неща за мен и могат да ви помогнат също така. Едното момче се казва Стоян, той е фотограф. Ще ви покажа снимки на екрана ето сега. Вчера с момчето направихме, по-скоро той направи изключителни снимки, за което наистина много му благодаря. Ева, ако гледаш видеото, жив и здрав да си, да правим по-готен контент заедно, снимки, все повече сесии и така нататък. Другото момче се казва Светлю. Ева, Светлю. Той ми писа в Instagram, между другото той кара също 36-tica, само че червена с черен капак. Той ми писа за стикери, тъй като беше гледал предишното видео. Каза, че ще ми помогне, когато имам идея за стикери, да направим нещо заедно. Така че наистина много благодаря за това. И на последно място бих искал да отправя моите благодарности и към Алекс, тъй като той ме покани да се присъединя към техният екип, който е в град София. Slow Cars Crew се казва, тъй като наистина искам в момента да запазя идеята по-скоро за себе си и в някои от следващите видеа вие сами ще разберете каква ни е идеята и така нататък. А пък сега съм просто излязъл на едно бързо трипче с колата, тъй като трябва да се отбия до Ring Mall. Имам малко работа да свърша, след което се прибирам и мога да направя малки стикери, които примерно може да си ги залепите на кълъв за телефона, ако искате, примерно, или както е тук в случай, аз мисля да залепа на жабката някакъв стикер. Нали? Не съм измислял горе-долу от каква форма да са, но ще има стикери със сигурност, които ще бъдат подарявани на хора от канала, които се кефят, които се радват и така. Между другото измих колата, не съм го снимал, но сега в Ring Mall вие ще видите снимките, реално наистина станаха брутални, но сега като се връщам мога да направя едно бързо трипче да огледате колата. Наистина стана един път, струваше си автомивката. Също така решил съм с кой ще снимам следващото видео, по-скоро кой ще е гостът в този канал. Първият ни гост
ще имате честа да го видите, надявам се съвсем скоро. И надявам се да си скефите на това, което сме намислили. Писахме си, разбрахме се. Смятам, че ще се получи наистина много добре. Тук ще отбия за една секунда. 12 seconds later. И е време да се прибираме. Най-доброто. Ляв мигач и после десен.
изкажа моите благодарности към всички, които ме гледат, всички, които коментират, харесват. Ще се видим в следващото видео. Чао, чао!